Уважаеми господин министър, уважаеми народни представители, ваши превъзходителства, генерали, офицери, сержанти, войници, дами, уважаеми дами и господа. Днешното събитие се провежда в година, в която отбелязваме няколко забележителни годишнини. На първо място даваме дължимото на 75-та годишнина от създаването на НАТО, политически и военен съюз, който гарантира мира и сигурността на 32 страни членки и на над 1 милиард души. През тази юбилейна година присъединяването си към най-мощния и успешен отбранителен съюз празнуват 13 държави от Централна и Източна Европа, сред които и България. Ние отбелязваме 20 години от нашето членство. За всички тези държави членството в Алианса бе не само стратегически важна геополитическа посока на развитие, това бе дълбоко осъзнат и осмислен цивилизационен избор на нашите народи. Защото НАТО предлага не само най-солидните гаранции за нашата сигурност, НАТО има принос за укрепване на нашите демократични ценности, за икономическата свобода, за стабилността, за нарастването на инвестициите и просперитета на страната ни. Нещо повече, НАТО е дългосрочна визия за общо и споделено бъдеще. Имах честа да ръководя българската делегация на срещата на върха на НАТО във Вашингтон. На срещата бе чествана, както споменах, 75-та годишнина от подписването на Вашингтонския договор. Бяха отбелязали забележителни достижения на Алианса, постигнати през годините на неговото съществуване и отправено послание, че Алиансът е по-обединен, по-силен, по-способен от всякога. Съюзниците подчертаха важността на укрепването на колективната отбрана и способности за сдържане, за задълбочаване на сътрудничество с партньорите от Индийско-Тихоокеанският регион и засилване на подкрепата за Украина. Като потвърдиха необратимостта на процеса за присъединяването на Украина към Алианса. От българска страна бе потвърдено, че страната ни е интегрална част от евроатлантическото семейство, като твърдо подкрепяме международният ред, основан на правила. България подкрепи решението от срещата на върха, като напълно бе защитен българският интерес за гарантиране националната ни сигурност в дългосрочен аспект. От проведените дискусии пролича загрижеността на съюзниците от последните развития на войната. Русия остава основна заплаха пред Алианса, което налага изработване на нов подход за сдържане, включващ укрепване на нашите възпиращи и отбранителни способности и развиване на устойчивост за противодействие на руските хибридни и кибердействия, особено на източния фланг и Черноморския регион. От особена важност е засилването на индустриалният капацитет на Алианса, както и своевременното решаване на въпросите, свързани с изпълнимостта на отбранителните планове. България последователно полага усилия и изпълнява своите ангажименти за укрепване на възпиращи и отбранителен потенциал на източния фланг. Работим за модернизирането на българските въоръжени сили и прогресивно увеличаваме разходите за отбрана, като тази година ще постигнем и надвишим заложената минимална цел от 2%, а именно ще постигнем 2,18% от брутния вътрешен продукт на страната. Основен въпрос на срещата на върха бе засилването на подкрепата за Украина. Постигнато бе съгласие за стартиране на механизъм за подпомагане на Украина в областта на сигурността и обучението на украинските въоръжени сили от страна на НАТО. Основната му задача е координиране на доставката на военна помощ, провеждане, подготовка и развитие на въоръжените сили на Украина, за да са в състояние да отговорят на руската агресия. Постигане на пълна оперативна съвместимост на въоръжените сили на Украина с НАТО. Механизмът по никакъв начин няма да направи НАТО част от конфликта. Гледаме на НАТО като дългосрочен и стратегически партньор на споделена сигурност, иновации, икономическо развитие и на все по-активна обмяна на опит и знания между съюзници, които имат общи интереси и споделят общи ценности.
Накрая позволете ми да благодаря на доктор Паси и на Атлантическия клуб за поканата и да откроя, че в насрещата във Вашингтон президента Байдън в своята реч посочи България сред една от още 4 държави. Това е признание за ролята на България на източния фланг на НАТО.